първият випуск на технически факултет към Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград получи дипломите си. Вие сте випуска, който за първи път завършва най-младия факултет на университета, технически факултет. Затова за нас е изключителен празник. Инженер, магистър Александър Ангелов. 164 студенти с инженерен профил ще търсят реализация в комуникационната и компютърна техника, електроника, електротехника и машинно инженерство. С придобитата си квалификация ще подготвят бъдещи кадри по техника и технологии. Очаквам някъде да стана технолог или конструктор-моделер. Надявам се тук, в България. Харесва дисциплините, които се изучават, защото е сериозно. И защото мисля, че има реализация в бранша. Бранш е развит и винаги се търсят кадри в него. Доволна съм от обучението си в Югозападен университет Неофит Рилски. Очаквам хубаво бъдеще с реализация в България. Техническият факултет в Благоевградския университет е създаден с постановление на Министерски съвет след успешно акредитиране на проект за преструктуриране на съществуващия колеж. По настояще имаме акредитирани две магистърски програми по компютърни системи, комплекси и мрежи, педагогика на обучението по техника и технологии, и третата магистърска програма, това е за кариерно развитие на студентите. Имаме акредитирани по настоящем и действащи две докторски програми, докторска програма по компютърни системи, комплекси и мрежи и отново по педагогика на обучението по техника и технологии. Следващата седмица се очаква да бъде направена оценка и акредитация за разкриване на нови магистърски и докторски програми във всички професионални направления на факултета.